Гъжето ми приготви едно от най-ужасните вечери в моя живот и аз просто не можех да ядам нито хапка. Тя направи без месо кифла, която беше толкова суха, че почти се разпадаше в устата ми, а вкусът ти беше като на старо картонче. Предложих и помощ с готовност и усмивка, но те настоя да свърши всичко сама, сякаш искаше да докаже нещо пред мен. Когато най-накрая седнахме до масата, двамата признахме тихо, че храната се провали тотално и никой не можеше да я поеме. И ядох малко само за учтивост, опитвайки се да бъда любезен, но стомахът ми остана празен и гладният шум започна да ме измъчва силно. Беше вече късно вечерта, часовникът показваше почти полунощ, а аз бях на ръба на лудостта от глад. Реших да действам тихо и се прокраднах към кухнята, докато тя беше заета другаде с някаква работа. Направих си един прост сандвич в пълна тишина, опитвайки се да не издавам нито звук. Тя ме хвана веднага, сякаш имаше супер чувства за миризмата на хляб и масло. Лицето й стана червено от гняв и се разсърди страшно заради този малък акт на самозащита. Казваше ми, че това е най-големият неуважителен жест, който някога съм направил пред нея. Сега тя твърди, че умишлено я наранявам всяка вечер с подобни постъпки и че не ме уважавам като партньор. Знае ли някой как да я накара да спре да се обижда от толкова малки неща? Чувствам се виновно, но гладът е истински и тя знае това. Все още не мога да разбера защо една суха кифла трябва да доведе до такава огромна драма в дома ни. Искам просто да сме щастливи заедно без постоянни спорове заради храната, която никой от нас не иска да яде. Може би трябваше да бъда подиректен и да кажа веднага, че нямам апетит, но сега всичко е объркано и напрежението в стаята е почти пипаемо. Очаквам всеки момент тя отново да започне да говори за чувствата си, докато аз просто искам малко мир и един истински хранителен прием.